Време е за политическите интервюта в нашето предаване. Всеки участник тук има равно време да изложи своите идеи, идеите на формацията, която представлява. В основата на нашите разговори заляга споразумение, което е одобрено от Централната избирателна комисия и споразумение, което е подписано между БНТ и политическите партии и коалиции. Николай Минков е в нашото студио, кандидат за народен представител от Коалиция на Розата. Здравейте! Здравейте! Благодаря ви. Искам най-напред да подаря букет от рози, 7 рози. Много ви благодаря. Госпожа Христова. Благодаря ви. С пожелание да бъдете красива, като розите винаги, усмихната, щастлива и да носи само благоденствие на вас всички българи. Този букет е с двоен символ. Първо, 7 рози. Това е номер 7 на бюлетината на Коалиция за Розата. Агитирате и ме в розите ефир. е нашата коалиция. Аз съм ваш фен. Надявам, че ние ще бъдем фенове. Много ви благодаря. И аз съм и фен. Но 7 рози нямам, но със сигурност имаме повече от 7 въпроси към вас, господин Минков. Добре, безспорно правите наистина много интересно, хубаво събитие с тези рози, които поднасяте. Извън това обаче към политическият аспект сега. Да започнем от тук. Колко са важни тези символи в политиката? Колко са важни тези неща, които се запомнят? Тези символи са много важни, защото, пак казах, розата е един много прекрасен символ. Тя фактически е национален символ, тъй като знаете, че розовото масло е един продукт, който в България произвежда от далечни хайде, кажете как да го защитим. Ето това са вече нещата, за които трябва да говорим. Първо, с няколко думи трябва да очертая ситуацията, в която се намираме, изходната точка, в която сме. Първо за България. България вече 17 години и 5 месеца почти е член на Европейския съюз. За този период успяхме да постигнем последно място по икономически показатели. На последно място в Европейския съюз. Едно от последните. С най-малката, най-кратката средна продължителност на живота сме в Европейския съюз. 67 години за мъжете и 74 години за жените. С най-ниските доходи. С най-голямото разслоение в материално отношение. Коефициентът Джини е един от показателите в макроекономиката за равномерно разпределение на доходите. Той се движи между 1 и 100. Едно е когато... Знаем си проблемите. Така. Ние сме с 15 единици по-висок коефициент на Джини спрямо средния за Европейски съюз и около 17-18 по-висок като стойност спрямо този за западноевропейските развити държави. Това означава, че ние сме богатството е съсредоточено в ръцете на малко хора. Ние почти нямаме средна класа. 42% от българите живеят под прага на бедността. Какво ще кажете на хората в Разград, където, доколкото знам... В Разград, това е мой избирателен район, където вода листа на Коалиция на Розата за българския парламент. Ще им кажа следното. Уважаеми избиратели, нека този път да направим правилния избор. Играчите в българската политика, които до сега играеха техните игри и ни доведоха това положение, повече нямат място за българското доверие. Въпросът ми, господин Минков, беше по-скоро, като казахте за средната класа, за бедността. Какъв район и какъв град е Разград? И Разградския район? Разград е един малък град, който пострада също значително след последните 22-23 години. Там се закриха доста предприятия и в порцеланова стъкларска индустрия и в машиностроенето и така нататък. Но все още Разград се крепи на базата на фармацевтичните технологии. Разград се крепи и на спортен клуб, който беше създаден в така една коалиция с лидера на най-голямата политическа сила в последните години, един от водещите бизнесмени в България. Но не беше създаден, много отдавна съществува. Той съществува от 1945 година, но той последно, преди да влезне в А-група и 11 години, поредни 12 вече да стане шампион на България, той беше в втора лига, така речета Б-група тогава. Благодарение на тази тяхна сглобка, той стана един лидер, клуб лидиращ в българското първенство и не само. Сглобката беше последната година, пък те са 13 пъти. Сглобката между лидерите на партията и бизнес. Но аз пак се опитвам да обвържа икономиката, защото това е нещо, което много път сме говорили с ваши представители. Икономиката на Разград има много резерви. Но и не само на Разград, понеже искате да бъдете народен представител. Да. И на България трябва да ви кажа, че ние имаме много големи резерви. И това, което искам да кажа и съм дължен да го кажа на българските граждани, след промените ние ликвидирахме между 65 и 67% физически индустриалната ни инфраструктура, която наследихме от онзи период. При анализи на специалисти
в държави, където се водят пълномащабни войни, 35, максимум 38% от индустриалната инфраструктура се ликвидира. Тоест, ние станахме самоликвидатори, без да гръбне пушка и патрон да излезе от... Как ще привлечете инвеститори тогава? С доверие, създаване на среда на доверие. Ще ви кажа, че тук, особено в последните няколко години, ние имаме почти никакво доверие сред големите чуждестранни инвеститори. Нас ни заобикалят международните чуждестранни инвестиции, нас ни заобикалят фирмите, които са мултинационални по своя характер, имат много голям потенциал за развитие във всяка една държава. Нас ни заобикалят по-големите инвеститори, нас ни заобикалят вече всички. Защото средата на корупция, която сме създали, тя просто ги отблъска. Трябва да ви кажа, ако не знаете, че преди известно време България беше включена в списъка, сивия списък за най-големи мащаби на корупция и там делим място с Судан и Южноафриканска република. Знаете ли, когато говорим за привличане инвестиции, тук вече се чудим дали не им мина времето. Не мина ли времето и на ефтината работна ръка? Не се ли търси друг човешки капацитет и потенциал в 2024 година? Технологии, изкуствен интелект. В тези сфери имате ли програма? Разбира се, че имаме програма. Значи ние сме винаги против и продължаваме да сме против на това, което рекламирахме. България с ефтината работна ръка. Това е едно унижение и обида за българските граждани. Ние трябва да престанем с това. Ние трябва да привличаме с нашия човешки потенциал. Трябва да ви кажа, че България има много интелигентни, много иновативни хора във всички области на бизнеса, на индустрия, на неиндустриални сфери, но ние ги прогонваме с условията, които вече се поддържат и създават, с тази среда на недоверие, с тази среда на ниски доходи. Тъй като започнахме нашия разговор, извинявай се, но започнахме нашия разговор с розите и че това е символ, казахте за розовото масло. А знаете ли колко получава един брач на рози? Аз предполагам, че дори под минималната заплата. Той няма и трудов договор. Той е там нет за 2-3 дена и му дават някаква минимална дневна. И колко производители се отказват от... Не само производители на рози се отказват. Ако погледнете целият селскостопански сектор в момента, там където беше нашата сила, там където имаме наш потенциал, ние сме държава, която може да произведе храна, биологична храна за повече от 30 милиона човека население и нищо не правим. Ние превърнахме българската земя в земя за зърно производство. Дадохме в ръцете на една шепа това не е толкова лошо, за да земеделски производители всякакви субсидии много изгодни да произведат зърно. Ние убиваме зеленчукопроизводство, производство на плодове, производство на храни. Не трябва ли да вървят паралелно нещата? Трябва да вървят паралелно, но за момента в България от много години има голям дисбаланс. Една от нашите стъпки, които планираме, е да увеличим многократно производството на храни и селскостопанска продукция. Да намерим нови пазари чрез създаване на Министерство на външно-икономическите връзки и създаване на възобновяване на търговските представителства. Нови пазари за износ на стоки ли? На храни специално. В света повече от няколко стотин милиона са в недохранване, други над 300 милиона гладуват системно и така нататък. Това може да се направят много интересни. То първо трябва да има производство, за да изнасяме. Но за да има производство, трябва да има стимули. Значи ние трябва коренно ще преразгледаме тази политика, която до момента се води за стимулиране и субсидии на шепа хора за неща, които не са от така голяма важност и са с минимална добавена стойност. Зърното го изнасяме с кораби, но то няма добавена стойност. Когато направиш храната като готов продукт, тя вече има друга добавена стойност, което е добре и за бюджета и за българите. Когато пък направиш биохрани, те са с още по-голяма добавена стойност. А ние имаме всички условия да произвеждаме и биологично земеделие, и биологични храни да правим и да сме един от лидерите в Европа и света. Ако има желание кой да работи в тези сфери, знаете ли? Ще има. Всичко е интерес. Поредна предизборна кампания. Чуваме, знаем проблемите на страната, чуваме различни решения, но често те се припокриват. Какво е различното във вашата коалиция? Защо за вас да гласуват хората и за вашите програми, когато има толкова сериозно застъпване и в риториката, и в програмите и намеренията на партията? Така, аз не зная какво е застъпването и къде е застъпването. Вие имате поглед върху всички, които идват при вас, но искам да ви кажа сравнено с това, което правят партиите в последните 20-21 години. Като започнем от НДСВ, ДПС, БСП, ГЕРБ, техните коалиционни партньори, те нищо не направиха по същество. Напротив, те поддържат тази система и тази схема, тя се разширява и задълбочава. Вие знаете, предполагам, че в България има земеделски собственици на повече от 1 милион декара земи. Сигурно знаете, че много от земите са на чужди собственици, чрез поставени лица, което също е удар срещу нашите интереси, национална сигурността. Ако не говорим само за програма, тогава кажете ни кои биха били ваши партньори или пък кои са ви основните конкуренти на тези избори?
Наши партньори ще бъдат всички партньори, които мислят първо за интереса на България. Той е на първо място. Ще бъдат партньори, които са против корупцията във всичките и проявления на всички иерархични нива. Звучите като са всички. Така всички казват. Така, но не го правят. Наши партньори ще бъдат всички, които не са участвали в довеждането на страната до това положение, което е в момента, които ги избрих преди малко, тези политически формации, ще бъдат не партньори, само за... Ако искат да гласуват за някой, не са се призат, окей. Трябва да приключим само номер на... Уважаеми български граждани, уважаеми избиратели, специално към моите избиратели от Разград, за да получите благоденствие и нормална среда за живеене и благоденствие, гласувайте с бюлетина номер 7, коалиция на Розата. Розата е ключът към вашето благоденствие. Благодаря ви много. И аз благодаря. Продължаваме след секунди. Купуването и продаването на гласове е престъпление.